Здравейте, хора! Добре дошли в един епизод на Subway Surf. Ще има поредица на тази игра. Искам да кажа, че направих една игра много зле, виждате. Така че нека да правим игра. Както виждате, това не е моят рекорд. Не, потвърждавам, това не е моят рекорд. Моят рекорд е 25 или 29 хиляди. Извинете за скърцането. Не съм с слушалки, затова не чувате музиката. Сложих си и фейскам, обаче гадния пръст го закрива. Опитах се да оголемя фейскама, но не успях. Другия път дано да е оголемен. Скоро ще има и интрота, работи. Магнита. Нека съберем всичките пачки. Не успях. Така, плюс 2 спид. Малко е. Един път ми се падна плюс 10, което е много рядко. Много рядко. Добре. Не е толкова зле. Да, зле. Аре, гаден пръст, какво закриваш? Така, нека оправя фейскама. Гадна камера. Предната ми камера е гадна. Взехме кутия. Това е много добре. Мисля тази игра и да свършваме епизода, защото все пак за сега... няма да го свършваме. Още едно ще направим, защото 3 минутен клип, кой иска да гледа? Поне 5 минути да стане. Добре. И извинете за скръцането. Казах ли го вече? Аз не знам. От това ще е временно и също с скръцането. Искам да кажа, че скоро ще ми купят такава клъв с клавиатура. Аре, имаше лилова на гаража. Защо се загледах в тъпия фейс кам? Гаден фейс кам. Добре, топ римба. Как ще ме толкова рекорда, 25 000 ми. Аз съм бил на 15-то място в България. Да, добре, на Subway Surf съм бил, естествено. Ще има поредица, казах това, мисля, че вече. Така, нека си купим малко кутийки. Шапка! Спечелихме нов герой! Найс! Добре, това беше много хубаво. Така, нека си вземем ключовете. Добре бачкаме.
О, хубаво, хубаво, хубаво. Така, нека дойдем. Ето, имаме. Колко струва това? Това много е. Нека ста играем. Нека видим дали може да си купим някой сърф. Можем, ама той е много тъп. Той е много тъп. Само това мисля, че може да се вземе. Да, няма сега да си купувам сърфове и последна игра и свършим епизода. За съжаление, месенджер спря. Добре. Много ми дрим, че ми е спрял месенджера. И ми да, хора, това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. И ако е така, пръснете един лайк. Чакай, къде ми е пръста? Едно лайкче. И се абонирайте за канала ми, защото виждам, че имам повече гледания, отколкото абонации. И просто се питам, защо не сте се абонирали? Защо не сте се абонирали? Само това искам да знам. И да, хора, ще се видим, когато се видим.